В рая няма кина и филмите са много малко. Не се опитвай да изкушаваш мен. Знам те, змя с змя такава. Виж сега, ти знаеш ли какво е вечността? В смисъл, ти вечността знаеш ли какво е? Слушай сега. На края на Вселената има една голяма планина. И на всеки 1000 години долита едно птиче. О, птиче. Това за дето ти говоря. Та, на всеки 1000 години... Нали също птиче през 1000 години? Да, Баси дъртото птиче. хубаво де. Та това птиче долита. До Кретов. Долита до тая планина. Да си точи човката. Чай сега. Не може така. Тук до края на Вселената има... Какво ли не, братле? И все пак то си долита. Как? Няма значение. С космически кораб, например. И хубаво, щом така искаш, след тая. Та това птиче... Само, че нали си говорим за края на Вселената. Значи трябва да е от уния космически кораби, дето като стигнеш края, излизат твоите потомци. Значи трябва да кажеш на своите потомци: виж сега, като стигнете планината, трябва да... Какво трябва да направят? Да си носи човката в планината. И като литна обратно, с Космическия кораб. и след 1000 години се връща и пак прави същото. Толкова много усилия за едното подостря на човка. Слушай сега. Става въпрос за това, че когато птичето изравни планината с земята, вече нищо не остане от нея. Ти ще продължаваш да гледаш филма Наистина любов. И ще ти харесва.